Понякога да имаш спестявания не е напълно достатъчно, за да инвестираш в недвижим имот. Обикновено цената е твърде висока, пространството нефункционално и накрая плащаш много пари за лошо разпределена квадратура. А кое е желанието на всеки? Да получи най-доброто, разбира се. Тогава нека ви представим Cohousing. С Cohousing можете да закупите функционален недвижим имот и то на ниска цена. Cohousing е програма за инвестиране в строителство. За пръв път тя се появява в Дания през 70-те години на миналия век, а днес е широко разпространена в цял свят. Вече работеща и в България, програмата Cohousing дава възможност на хората да инвестират в недвижим имот на цена близка до неговата себестойност. Първо се намират свободни за продажба парцели. След това се изготвя проект за строеж, който цели да създаде функционални сгради и жилища, адаптирани към хората. И тук идва и твоето участие. На този етап Cohousing дава възможността на хората да инвестират и да закупят недвижими имоти на цена много по-ниска от пазарната. Какво е нужно да направиш? Избираш си обект, който се предлага Cohousing и заявяваш участие с минимална стойност от 10 000 евро. Подписваш договор на място или дистанционно и заплащаш 50% от цената. Останалите 50% заплащаш, когато проектът за сградата е напълно готов. Първоначалната сума, която си вложил, се дели на две. С едната част закупуваш част от земята и получаваш нотариален акт и за нея, така ти придобиваш идеални части от терена на бъдещата сграда още в началото на инвестицията си. С другата част купуваш допълнителна квадратура за имота си. Това се случва и с другите участници в Cohousing, но сделките за всеки обект са ограничени до набирането на определения капитал, нужен за строежа. И така ти вече си инвеститор. И дори в случай на инфлация оставаш напълно спокоен, тъй като останалите части от имота, които не участват в Cohousing, се продават на свободния пазар и ще обезпечат увеличението в цените. Огромен плюс за теб е, че докато все още сме на етап проектиране, ти можеш да направиш и индивидуални изисквания, които да бъдат заложени в проекта. Вече си собственик на имота. Ако искаш, можеш и да го продадеш, като печалбата ти ще варира между 50 и 100%. С Cohousing печелиш във всеки случай. Влез на сайта ни constructiv.bg и разгледай актуалните Cohousing оферти. Cohousing от Constructiv. Висока доходност или недвижим имот на достъпна цена.